Здравейте! Току-що станах. Сега трябва да си измия зъбите, да се оправя косата. Вижте каква метла ми е на главата. Току-що станах. Говоря странно. Сега трябва да се облека и да изберем дрежки. Какви дрежки? Преоблякох се, след малко ще ви покажа аутфитът ми. Всяка сутрин, когато е почивен ден, аз или мама ми правим с какао. И ето го! Хора, една моя приятелка ми звъни. Ехо! Кажи здравей на хората! Здравейте! Отидох да спа при мама и това беше огромна грешка. Защо? Защото това цяла нощ не спира да пъшка, да реве. Сестрая! Защото цяла нощ това малко бебе не спира. Време е за закуска! След не знам и аз колко време говорене с моята приятелка, сега малко след това си подсъках също. Сега тръгваме, мислям да минем през Джамбо, след това ще се поразходим в мола да свършим някоя работа. И така, вече сме в Джамбо. Вижте каква малка сладка раничка. Да, ама е 5 лева. Не. Пепа оставила Джордж. Хора, Джордж, той е самотен. Много топло. Back to school, Раста. Вижте ми новия гердан. Миченцо и плюшени играчки. Никога не ги пропускаме, разбира се. Хора, аз като малко много си мечтах за такова килимче светещо. Ще попитам мама да го вземе. Не ми даде. За сега нищо интересно. Все пак ви казвам, накрая на видеото, преди да отидем на каста, ще ви покажа всички продукти, които сме взели. Идохме при моите любими. Ето такива. Аз много обичаме такива да си играем с тях. Да, но никога мама не ми е купувала. Да го вземем. 4 лева. Не. Има една идея по-големи. Има доста по-големи. Примерно това е огромно. Колкото ръката ми почти. Ужас. Много с коледните неща. Има 2 месеца до Коледа. Защо? Малко да поседнем. Само се надяваме да не го щупим. Пазиме и киличката, докато си седим. Докато да не гепи. Не, че е възможно, ама... Чакай, че майка ми млази мина. Казах ви, че ще ви покажа какво купихме, какво взехме, бе. Така, кошчето. Ето тези глупости. Така. Това. И това. И това за гривачките. Това са всички неща, които купихме. Хайде да тръгваме. Хора, кажете ми, кое повече ви харесва? Това или това? Напишете ми в коментарите. Ето е звездичката и сърчице. На мен повече ми харесва звездичката. Вие напишете в коментарите, кое повече ви харесва. Хайде да отворим тази звездичка, защото вече нямам търпение. Не знам, не съм в подходящия момент. Ой, чипса ми. Аре бе. Айде. Има попит. Добре де, такова където се пука. Отваряме я. И ето я. Ето, за това ви говорих. Какъв попит. И празно. Кой готина и дърпаш. И тя свети, но няма батерия. Добре, аз се отправих сега. Трябва да отворим батериите.
Те не пасват. Хора, батерийките не пасват. Нищо. Сега сме при баба. Виж. Виж. Така, сега сме направо и обръщаме. Сега изтръгваме от баба. Мама отиде да свърши някаква работа. Вчера вика се 10 минути, още няма. Почти е 4 часа. 4 без 4 е. Много се бави. Направо не знам. Тук цял свет извадих да пара. Още не идва. И накрая тръгнахме. Току-що спах, ама не се личи. И сега, ако в този магазин 1 час се забие, вече не знам. А 5 минути от вкъщи сме, така че. Тия 20 лева, които Кати ни даде, да стане нещо. Най-накрая сме вкъщи. Време е да разопаковаме. I work in dance, but I'm a sinner. Oh, you look so cute. I'm Johnny Peter. Така. Аз след малко трябва да се включа в онлайн урок по английски. Има 1 час тикачи. Сега разопаковаме. Добре. Много обичаме такива мамони. Чакайте да разучим откъде. Добре, обратно. Ето го комплекта. Тук има буквички. Тук има и такива. Тук има белички. Тук има такива медички. Сега ще ви покажа така. Моят кош. Кутия. Какво е станало тук? Току-що забелязвам, че някакви чорапи има. Добре, няма значение. Новия кош. Новия кош е готов. Сега трябва да пресипя всички неща в този кош. Хора, знаете ли? Нищо няма да пресипвам. Които трябва да отидат там. И да. След малко ще сложим и лампичката. Вижте колко готино се получи, направено уникално. Да, мама каза, че ще му измислим място, но уникално готино. Ето и тези как стоят. И на двете ръце. Опа! Чакайте. Ето и на двете ръце как стоят. Много са готини. Малко имам английски, така че след английски ще се включа. Сега ще ядем. Вкусна ли е вечерята, Рея? Да. Си бележка, за да се забравя. Сега ще я откъсна. Добре, лека нож. Сега правим гриднички от новия комплект. За мама правя тук някаква с 1000 диамантчета. Тук пише мама. Сложих една звездичка за готино. Тук си приготвих ние неща. Ети да ги изгубя. И така. И още си говорим с Ема. Вече е 11 часа. Ще е време да си лягаме. Вие последвайте моя канал. Лайкнете видеото и лека нощ. И не забравяйте да ме последвате. Лека нощ!